скоро. В YouTube. Ето това ще покажа. Аз сега играя с сестра ми на Roblox. В Brookhaven. Сестра ми сега се променя. Това е първото ми видео на Brookhaven. Ели и сестра ми. Кажи нещо, бе. Какво да кажете? Абе, ти като се промениш. Да, ма, мечти. Пълни са на 21. Сега ще ви покажем нещо, което сестра ми вчера го измисли. Да, такова си дом. Ела. Айде. Заставай тук, ти знаеш какво правиш, ама се избери уния дрехи. Или? Е така, извади бутилката. Чакай. Yeah! Чакай. Бай. Махай го този скейтборд, че ще те бана. Махна ли го? Но сега в YouTube няма да правим да гледаме как скачаш с скейтборда и бутилка. Ще ви показваме тайни места. Чакай, я да покажа. Идвам. Мама, помогни. Ето. Къде отиваш? На номер 1? Чакай. Аз съм на много. Аз там спам. Ето ме. Чакай да я да съм тогава с колело. Как си го прави, Лила? Лесно. Да, от тук до... Второто. Първото място е при бензиностанцията. Отвъд трите добавени минути, с една минута отгоре, за да продължи срещата. Саша Щегеманс, да чуем неговия последен Къде отиде, бе? сигнал тъкмо в този момент. Ева, и тук има. Да, знам. И е тук можеш да се разглежда, ама там няма нищо хубаво. Сега втората скришна места. Тя ще го покаже. Следиш ли ме? Къде си тогава? То това по-скоро почти всички го знаят. То това почти всички хора го знаят, ама добре. Добре, не изчаквам те, щом казваш. Насама! На тука, не на там. Насама. И до там става. Гледай от колелото. Така, тук. Айде, бе. И тук виждате ли тази малка дупка. Вау! Вау! Ама ли? Не. И тука- вижте тука. Сега ще ви покажа място, две места, които може би и вие и сестра ми не знае. Аз мога да го мечти.
Къде си бе? Ето ме. А това майка ми тук. Мръдни. Чакай бе. Как беше? Как беше? Не бе! Светни. Ето го бе, тук е бутона. Е го бе. Е го ма. Мънита, мънита. Откриваме топ 15 с магическа. Ау, тъй като всичките 20 отбора в серия А, това е има с най-лоша защита. Мисля, че вече след днешния ден 7 нападения, И сега тук другото скришно место е... Ти го показвай. Не, нали това, не това, което ти го показах, аз друго. Покажи. А, да, това, което е вашето. Не там. Не бе, не е там. Не там, където ти го показах. Айде, бе. Ето тук. Аре бе, отваряй се. Не там бе. Ага. Здравейте, аз съм Христина Това Апостол. трябва да се отваря. Гледайте моя плейлист тази А, неделя ето го. от 22 часа след моя сериал. Това не е всичко. Ето. Гледайте Лупче, не там, не там. Съм. Ела тук. Натискате лампата и... Това се е го знае. Тук може да вземе пистолет. Изключително изпълнение и си просто наведнъж се закатва за... И сега последното място, което аз знам. И я. Попадение, което и сега ще бъде реализирано от градата. Има голове, Стигнали ли? то не е малко от далечно разстояние, но това наистина ще да бъде черешката на тортата. Един на един на Ел Садар, 20 минути преди края на среща, центриране. Всяко едно изсипване топката към наказателното плане, Реал Валекано наистина представлява сериозна заплаха. Аресли Ембарва отблизо до конфликт. Тук преди се си знаех, че тук има някакво тайно място и най-накрая го разкрих. Продължава. И тук пак ни води на сън. Но тук не ни води на сън. И тук е водоград. И така в банката. Ти ще ограбваш ли? Не. Ми аз пада. Една се опита. Ай, аз взех. Съвички тук е Арос. Ма аз бегам. Как бе? Синонимо чисто. Ми през шахтата. А! Как се озовах тук? Са ли го? И си Да. Палсон. Дай ти дам малко пари. Аз вместо от басейна минах през онова място. Ела да ти дам пари, бе. Не искам. Да. Предупреждение за Кайопа. Ще влезах. Ей, ама че си. Добре. Айде, качвай се. И от мен, чао. Опа. Я. А, пътя.